Здравейте, аз съм Бостър Ботити и това е нашият хом. Реших да го снимам черно-бяло, т.е. не черно-бяло. Сега ще го направя. Така вече по-става. Тя така се прави. Ето тук този хом се продава и ще го купят в събота за 5 лева с SMS. Тук ние сме го построили за мост. Ето е полубронията, също има и полуброния заедно с хома. Ето и 5 лева. Тук имаме вече на 30 левел. Почти на 30 лева. Тук енчант рома. Фермата да ви покажа. Ето ще е фермата. Ще го разширим, нали? Той не е готов, почти не е готов. Като цяло така изглежда. Няма нови неща. Има един ларп, който е нов. Това са ларп пирамидата и ларп трейд, който построихме вчера. Ларп пирамидата е новия ларп. Ето я. Може да не виждате. Това е една грамадна пирамида. Изчакайте. Така е, ето я. Така изглежда. Доста яка. Тя е доста грамадна, между другото. И е доста яка. Ще направим PvP зони, там ще се требат. Някой си играл. Как сме? Добре сме, виката. Я се махай пъти, бе. Тук имаше един пазач, но той изчезна. Малко ми излаги. Ето го. Как си, приятел? Добре си. Аз съм добре. Какво правиш? Нищо, почива си. Добре, аз така. Така. Ето го пазача, ето е пирамидата. Тя е в подземието също. Там е ларбатъл. Чао. Кажи чао, бе. Ще ти пръсна главата. Искаш ли? Не искаш. Само да махна това и ще чупа главата. Но ти си ми приятел. Чао, чао и от него. До следващия път.